Той е роден на 11 септември 1944 година и вече е на 80 години. Да са му честити, да е здрав, да има и да дава сили, да е все така непримирим, умът му да е все тъй бистър и думите му вечно да тежат. Роден е в Сливен. Завършил е право в Софийския университет. Започва работата си като редактор в вестник Литературен фронт. От 1973 до 1990 е своеобразен фронтмен на Българската национална телевизия. За него прочутият български интелектуалец, емигрант Петър Увалиев казва: «Вие сте съживител, обновител и пазител на общественото мнение в България. И не само това. Вие пръв и единствен се умяхте да вградите в сплашеното българско мислене непосредствеността, най-могъщата подривна сила, която руши отвътре живота на еднопосочно партийното предписание. У вас всяка непоправена изповед става ненатрапчива проповед». Той е Кевор Кеворкян. А предаването, което превърна в една от най-ярките емблеми на БНТ завинаги, всяка неделя. Културологът Михаил Неделчев разказва: всяка неделя беше една своеобразна неделна следобедна църква. Така като религиозните хора ходят задължително на църква, така и тези, които искат да са в курса на нещата, задължително гледаха това предаване. Особената магия на предаването се криеше в ефекта на свързване на всички българи. С неподражаемия си тон го допълва кинорежисьорът Рангел Вълчанов. Кеворг беше и по-талантлив, и по-интелигентен, разбираше от хора. Имаше усет, беше агресивен и бъркаше направо в раната. Всяка неделя, сякаш беше особен дъжд в нашата изсъхнала почва на културата и стана удушник, чрез който всеки можеше да реагира и да бъде съпричастен с събития, които го интересуваха. Това беше легализирано дисидентство. Дисидентът Радой Ралин е категоричен. В Кеворкян има нещо магично, когато изправи хората пред себе си. Той накара много хора с различни позиции да пресеят собствените си разбирания. Той стана като един озонатор на нашето време и страшно помогна на нашия 10-то ноеврийски подем. Реално, няма нито един голям и достоен българин, живял през 70-те и 80-те години на миналия век, който да не е изразил мнението си за героя на нашата днешна среща. У нас всеки навършил 30 години има своя Кевор Кеворкян. За едни той е стълб журналистиката, за други най-добрия приятел на Розовата пантера и старците от Мъпет Шоуто. Трети го наричат учител, четвърти сътрудник на Държавна сигурност, но всички са единодушни, че е епоха в телевизията. Класикът Николай Хайтов казва пророчески за Кевор: спирането на всяка неделя беше това, което е за Ботев куршумът в челото. Стана легенда. Какво не разбраха за тебе хората? Не разбраха коя съм. А, сега ти пък. Не разбраха. Повечето хора не. Скоро Рангел Вълчанов е прочел книгата ми. Срещна ме на улицата и ми каза: поздравявам те, толкова ти е хубава книгата и имам един грях към тебе. Не знаех, че си такава. Никога не съм ме викали за нещо, което в Прага ме повикаха да играе една страшна роля в Терезин, една еврейка, но господин Грубишев ме преби от бой и те прибра. И не ми позволи да се снима. Там съдбата ми ще бъде друга. Там ме разбраха веднага. Страхотна си. Аз ли бе? Възхищавам ти се. Не думай. Изглеждаш все по-млада, все по-наперена. Нямаш умора. Лъжеш обаче. Не те лъжа. Всеки път откривам нещо ново и ново. Да е така. Ама така е. И не знам. Така трябва да е. И аз и те обичам тебе много. Добре, айде. Край време. Айде, миличе. Благодаря ти. Всичко хубаво. Всичко хубаво. През всичките години на своето съществуване, програма Всяка неделя е следвала девиза си: истината е винаги над нас. Преди години, когато я имаше всяка неделя, освен това беше свободна зона. Безмитна зона. Не знам какво е точно безмитна зона, но там нямаше цензура. Може човек да бъде това, което мисли.
Когато идвах всяка неделя, се чувствах свободен. Там мога да я питам каквото искам, каквото си искат, аз мога да говоря какво си ща. От края на 1988 година в предаването «Всяка неделя» започва излъчването на поредица от интервюта, в които се изказват дисидентски мнения. Последствията няма да закъснеят и следващата, 1989 година, ще се окаже съдбоносна не само за телевизионната, но и за цялата българска история. Кои бяха лъжемитовите, които нанесаха най-много вреда на вашето общество? Най-големият лъжлив мит, това бе мита за неограничената възпитаемост на човека. Че извършвайки революцията и след изменението на общественото устройство, след като с лозунги окачим стените, всички бързичко ще станат добри. Ето това е най-главният мит. Измина повече от 70 години, но ние не станахме добри. Това е мита за това, че капиталистическата система вече е обречена на бърза смърт. Това също не се потвърди и изглежда няма да се потвърди. Кой от популярните лозунги е бил най-неприемлив за вас? Мисля, че най-неприемлив лозунг за мен беше «Пролетари от всички страни, съединявайте се». Тъй като митът за това, че именно на пролетарията са свойствени всички морални, високи морални качества, не се потвърди в практиката. След изказаните дисидентски мнения, противоречащи на тогавашното управление, предаването «Всяка неделя» е свалено от екран на 25 юни 1989. Възстановено е на 19 ноември, броени дни след падането на Тодор Живков. И вие добре дошъл. Благодаря ви някакво. Отново почти във всеки български дом, където сте очакван неделен гост. Надявам се повече да не ви изпъждат от прага на българските домове, без да питат стопаните. На 17 декември 1989 година Гевор Кеворкян иска вот на доверие от зрителите. Окончателните резултати са обявени на 18 март 1990 година. Недоверие към програмата и водещия изразяват 5605 души, главно заради интервюто с Симеон Сакскобургоцки. Вот на доверие дават 488945 зрители. Ако имаш сърце на върбче, нямаш работа в телевизията. Защо Македония, българщината, българското име ли, не царува? Бих казал, че не ми се спича, какво мисля по това. Ще толкова жертва в България, три войни години. И проче, и проче. И оттам до една друга. Дойдоха работи си. Не моех ти сега в Скопие. Свободно ръка ще си българи. Материални претенции към България имате ли? Как материални? То си имуществени. Как ли? Собствена си страна? Не. От мене това няма се види. Независимо от какви обстоятелства, обстановки, становища или положения, категорично не. Рим, Чикаго, Монте Карло, Флоренция, Москва, Париж, Мадрид, Варшава, Лос Анджелис, Анкара, Валкорт, Канада, Гуда, Холандия, Хюстън, Беверли Хилс, Кембридж, Багдад, Милано, Майами, Йерусалим, Вашингтон, Тарп, Франция, Балтимор.
Штутгарт, Лондон, Ню Йорк, Саутхемптън, Канкун, Мексико, Делгани, Ирландия, Наджаф, Ирак, Уиндзор, Канада, Хага, Арлингтън, Съединени щати, Уфа, Башкирия, Адана, Турция, Филаделфия, Владикавказ, Мюнхен, Солт Лейк Сити. Това е територията на всяка неделя. Всяка неделя е безспорен лидер в класацията за най-добро предаване през всичките години, откакто съществува Българската национална телевизия. Отдавна не сме се кивуркирали. Отдавна, да. Според тея, коя година сме сега? Професор доктор Маргарита Пешева, Иван Границки, Ники Кънчев, Мартин Захариев, Иво Никодимов и Антон Стефанов. Изброяването на професионалните им превъплъщения и обществените им заслуги ще ми отнеме половин предаване време. Те са това, което са, и авторитетът им е огромен, за мен е чест. Добре дошли. Въпросът към всички днес е: защо точно Кевор Кеворкян, защо всяка неделя? Ще бъда откровен с вас, зададе го самия той. И за да ви дам секунда да си помислите, ще цитирам още един изключителен български интелектуалец, кинокритика и публицист Иван Стоянович. Кеворк не търпи сиви отговори. Трябва да си готов да му отговориш достойно. Той е хитър, знае къде да удари и как да зададе въпроса. Не всеки издържа, след като впие черните си очи в него. Питате ли ме сега как се чувствам, като знам, че е впил черните си очи в мен, и претегля всяка моя дума. Професор Пешева, да започнем с вас. Защо? Защо точно Кевор Кеворкян и защо точно всяка неделя? Защото всяка неделя не е обикновено предаване. Всяка неделя е модел на малка телевизионна програма, която изпълни огромна роля за събуждането на българския зрител. Във всяка неделя имаше отделни рубрики, които бяха модел на малко предаване. Примерно сюжет за малък разказ. Когато се канеха писатели като Дончо Цончев, които въз основа на документални кадри пишеха в студиото разкази. Във всяка неделя имаше рубрика за разследваща журналистика, имаше рубрика за българската история, имаше детската рубрика «Розовата пантера», имаше страшно много рубрика за здравни услуги. Предаването беше направено като визионерска програма. Модел на една телевизионна цялостна програма. Кое е новото при воденето на Кеворк? Ще стигнем до това малко по-късно. Нека всеки един от присъстващите даде своя кратък отговор. Добре. Розовата пантера днес. Моля се. Защо ли ти е въпрос? Да. Защо е най-важният въпрос в българската журналистика и в цялата журналистика? И това е нещо, което научих от самия Кеворк през далечната 96-та. Все пак да използваме повода, че ти правиш това предаване, да го поздравим за 80-та годишнина, да е жив и здрав, да се поклоним за това, което е сторил за българските медии и за телевизионната журналистика. Да бъдеш на стола на Кеворк е нещо като да излетиш с сувалката в космоса. След малко ще ми разкажеш повече подробности. Тони? Защо всяка неделя? Защото всяка неделя е училище по свобода. Това е единственото предаване, което по онова време, когато имаше жестока цензура, канеше и накомислищи хора. Това е единственото предаване, което не се включи във възродителния процес. Това е единственото предаване, което първо съобщи за аварията в Чернобил. Защо Кеворк? Има една много готина мисъл, която казва, че посредственият учител разказва, добрият учител обяснява, а великият учител вдъхновява. Кеворк е от тези хора, които вдъхновяват. Така че за това е Кеворк. Иво, от всички присъстващи, може би най-дълги години ти си бил негова своеобразна дясна ръка, негов гръмоотвод. Защо точно Кеворк? Защо точно всяка неделя? Защото винаги задаваше на място въпроса защо на първо място.
Второ, ако продължа професор Пешева, която много правилно каза, че във всяка неделя всеки можеше да намери по нещо, и ако продължа Антон, дори в годините на демокрацията, когато Кеворг се върна в канал 1 тогава, през 2002, един ден, точно малко след като САЩ влязаха в Ирак, за да свалят Садам Хюсейн, Кеворг ме погледна и ми каза: абе, всички казват, че това е велико, дай да намерим другата гледна точка. И аз се разрових, почетох малко и му се обажим и казвам: Кево, абе, четох един убийствен анализ на Гор Видал. Искаше да го поканим. Кеворг ми вика: няма да стане. И викам: сега, ако не пробваме, няма да стане. Пиша аз един факс, пращам го на Гор Видал. И Гор Видал, и седя горе на 12-ти етаж в стаята на всяка неделя, след полунощ, звъни факса и получавам факс, обратното писмо от Гор Видал, на което той собственоръчно отгоре е написал: с удоволствие, ще се видим в ефир, Гор Видал. Кеворг си беше сложил този факс в рамка. Убийствено интервю даде Гор Видал. Разбира се, благодарение на подготовката на Кеворг и въпросите, които той му зададе. Отзвукът дори в щатите беше такъв, че за следващата седмица трябваше да разговаря пак по ТВ Мост с Джон Кеннет Гълбрайт, бащата на американската икономика. Неговата асистентка се обади и каза: господин Гълбрайт, професор Гълбрайт, няма да отговаря на въпроси, които са критични към неговото правителство. Тоест, думите на Станислав Стратиев, таралеж в пазвата на властта, за Кеворг звучат глобално, не само за България. Затова ли хора като теб, Ники, го наричат своя учител? Аз съм от хората, които присъстващите, които тогава в най-големия му пик не съм го познавал. И потвърждение на думите на Тони, че той вдъхновява. Той вдъхновява през екрана. Не е нужно да го познаваш лично, да си му приятел, да сте на чаша или нещо друго. Той вкара много неща в българската журналистика. Най-вече вкара интелигентност. Второто, което вкара, дълбочина. Третото, което вкара на Прима Виста, подготовка. Той беше готов за всяко едно интервю. И веднага ще дам и много конкретен пример. Не си мислете, че той се подготвяше. Виждам го, без да го познава. Примерно едно интервю с Горан Брегович, което никой няма да забравя, в късния му период. В което, нали, да не почвам, че Бел Дугме има трима вокалисти, Желко Бебел, Алан Исламович, прочие, които Кеворг не е чувал и не е виждал. Но такова интервю направи с Горан Брегович, той беше във Франция, Горан, става 8:02-3 и Кево му казва: бе, трябва да свършваме, почват новини. Той: да бе, дай още въпроси. Още въпроси. Да бе, още въпроси. Тоест, по-простичко, по-човешко, непосредствено. Непосредствено. Достоинство, обида, стойностите в професията ти. Затова те го чакаха на опашка. Всички тия интелектуалци от 80-те, 90-те. Имат по два пъти ходили като събеседник по желание. Сигурно... Потвърждава го. Господин Границки потвърждава. Господин Границки ще го каже, беше да те покани Кеворг, беше сигурно са си идвали от морето, от чужбина. Така е, трепереха за това, че ще се срещнат с Кеворг. Защо Кеворг? Защото той е неповторим и необятен, защото дори телевизионната журналистика е тясна за него и ние виждаме това от десетките книги, които той издаде и по време на предаването всяка неделя и особено в последно време. Забравя се, че той е владетел на диалога, на стила. Той е повече политически писател, отколкото други писатели. Народопсихолог. Колегите казаха за уникалната му способност да влиза в душите на хората. Той владееше и владее диалога, а владее вътрешния глас на своите гости в телевизията. Той владее общественото пространство и анализите, които днес ни представя в безбройници сайтове, които знаем, че имат огромна посещаемост, стотици хиляди, и анализите, които предлага в книгите си последно време, те са най-добрите, много по-добри от няколко факултета по журналистика или от всички взети социолози заедно. Да допълня, Иван, според мен той знае дори отговорите, които ще получи. Точно, и насърчава своите събеседници да са по-смели, да говорят, да се открити.
Словото Самосов, това беше пирон в 88-ма година да прозвучи това нещо, че пролетари от всички страни не е вярно да не се обединяват, ами да се разединяват. Това беше като гръм от ясно небе. Да. И най-важното за него е, че той всъщност владее изкуството на маевтиката, сократическия принцип, чрез словото да се стигне до истина. Разбирам, че всеки от вас иска да каже много неща. Всъщност историята на всяка неделя и всичко около предаването е събрано между тези две корици. Написах този текст срещу забравата, споделя професор Маргарита Пешева, в своя научен труд «Тореадор». Боли ме, че всичко, което ще успеем да кажем днес в студиото, би се събрало едва на 2-3 страници от него. Но информацията тук е екзактна. Оценките и коментарите си струва да бъдат прочетени от всеки. Дори най-вече от тези, които ще спорят със средовете, както се спори с враг. Защо Киворкиян? Защо всяка неделя? Попитах още от хората, които винаги ще помнят себе си в предаването и предаването в себе си. Ами чудеш се защо Киворк? Щото ме накара какво ли не. Най-вече да обичам живота. И след това Киворк е една енциклопедия. Може да го разгръщате, може да влизате в него, може да затваряте тази енциклопедия и винаги ще се връщате обратно към всяка неделя. Всяка неделя е училище за всички. От най-малките до най-големите. Той никога не оставаше доволен от свършената работа. Винаги искаше още и още. Защо Киворк Киворкиян? По толкова много причини. Може би защото Киворк Киворкиян е представител на една такава порода хора, каквато вече не се среща често в България. Става въпрос за едни хора, от които се излъчва финес, излъчва се знание. Това са хора, прочели толкова много, че ние можем само да им завиждаме. Защо точно Киворк? Може би защото е адски щедър и от момента, в който се запознахме аз и Андрей с него, той всеки път ни черпи много вкусни неща. Защото Киворк Киворкиян минава като тънка червена линия през целия ми живот. През детството, през спомените ми от тинейджърските години, през годините, в които се учихме на телевизия, през годините, в които правехме телевизия заедно и някакси всичко се променяше, ние се променяхме, обаче Киворк Киворкиян си стоеше там. И си остава, и сега е там, и ще го има винаги. Защо Киворк Киворкиян? Защото е професионалист, изключителен. Защото е велик интервюиращ. Защото не позволи на никой да накърни програмата, която правеше всяка неделя. Затова е Киворк Киворкиян. Кево, благодаря ти. Предавания като всяка неделя вече няма в нашия ефир. Естествено, всяка неделя беше и продължава да е, може би, най-страхотното предаване видяло български ефир. Обаче от гледна точка на нашата действителност и на нашето съвремие, всяка неделя има дори вече вълшебни функции, защото тя е един мост към нашите близки. В момента, в който се сетиш за всяка неделя и веднага се сещаш за баща си, за майка си, за най-близките си роднини, независимо дали са все още с нас или са вече на небето. Защо точно Киворк Киворкиян? Защото той позволи на Андрей и на мен да станем част от магията на всяка неделя. Завинаги ще бъдем благодарни за това. Всеки, който е стоял пред екрана на всяка неделя, знае, че оттам може да прескочи в едно друго измерение, да научи нещо ново. Да се разгневи, да разбере истината, която е над нас, както обича да казва Киворк. Защо Киворк? Това е най-лесният и най-трудният въпрос всъщност. Ами защото е той? Кой ако не е той? Всички ние, които по един или друг начин сме се докосвали до него, сме като хълмове, засенчени от планина като него. Той носи огъня на знаещия човек, а такъв човек е винаги отличим, винаги някак различен. И го има, дори когато не го дават по телевизията. Заради познанието, заради любопитството, заради екипността, заради работата с хората и отношението на Киворк към хората. И защо Киворк? Защото той те учи по най-правилния начин, без да те наставлява, но много-много да те предизвиква, да стигнеш отвъд, дори отвъд себе си. Една негова дума е като пламък. Може да те парне, може да те перне, може да те падне, да те сниши, но може да те въздигне, да те извиси. Малцина знаят, че това е причината аз да пиша. Пламъкът на само една негова дума, така ме лизна,
че това беше достатъчно да напиша първата си книга, а после и моят роман. Той веднъж ми каза: Мира, ти си много писмовно момиче, пиши. Отговорът на въпроса е простичък. Името на професионализма в българската телевизия, а и не само, е Кеворг Кеворкян. Кеворг е свобода и търсене. На мен това предаване ми даде точно това. Свободата да търся. Неделен следобеден телевизионен блок, неделна следобедна църква или корида. Зрелище, в което водещия е едновременно тореадор и бик. Много оригинална теория, професор Пешева. Да, оригинална теория, защото във времето на монологичния дискурс, когато има само една единствена телевизия, изглежда много удобно да се състезаваш или да заобиколиш телевизионното състезание, защото нямаш практически конкуренция и нямаш с кого да се състезаваш. Величието на Кеворг е, че той успя да укроти бика в себе си, да го пребори и никога да не намали нивото, равнището, професионалното, което той поддържаше в предаването от първото издание до последното. Тоест той водеше жестоко състезание с самия себе си. Състезание с това, че трябва да се казва във всяка неделя истината. Това, че трябва във всяка неделя въпросите да са оригинални и да бъдат неудобни. И аз бих подчертала нещо, което колегите не казаха. Той е изключително етичен телевизионен журналист. Телевизионната етика през цялото време просмукваше неговите интервюта. Дори когато задаваше неудобни въпроси, той ги задаваше с извинение и с уважение към събеседника и не правеше разлика между обикновения работник и лауреата на Нобелова награда. Херберт фон Караян, Анджей Вайда, Никита Михалков, Виторио Тавиани, Марсел Марсо, Жан-Луи Баро, Жоржи Амадо, Булато Куджава, Уилям Саруен, Джани Родар, Ив Монтан, Силви Въртан, Николай Амосов, Адам Михник, Ерни Рубик, Анатолий Кашпировски. Колко още да изброявам? Горбачов, Горан Брегович, Кончаловски, Бучели, Гор Видал. Целия, абсолютно целия културен, спортен и обществен елит на България. В книгата за автографи на всяка неделя има над 400 девиза и афоризми, оставени от събеседниците на Кеворг Кеворкян, от лауреати на Нобелова награда, както казахте, до обикновени работници. Първия слоган, девиз, принадлежи на Николай Хайтов, а последния на американския посланник Хю Кеннет Хил, кой казва, че няма нищо по-страшно от самия страх. Това е последния девиз в тези 400 девиз. В тези 400 страници. Дончо Жечев. Тогава нямаше нито парламент като хората, нито печат какъвто трябва. Беше едно нескончаемо надпяване по една и съща мелодия, а всяка неделя се различаваше и изпълняваше до известна степен ролята на несъществуващия парламент, на несъществуващите вестници с влияние. Създаде наченките на един по-свободен и нормален диалог в обществото. Помня много добре и интервюто с Амосов. Това беше събитие. Той каза много силни думи за времето, за пороците на социализма. А това бяха неща, които не бяха озвучавали българското политическо пространство в продължение на 5 десетилетия. Рангел Вълчанов. Това беше легализирано дисидентство и доста парливи неща се появяваха. Ние просто живеехме с всяка неделя. Хората зарязваха всичко, за да го гледат. То поддържаше буден духа на хората. Стефан Цанев. Всяка неделя предлагаше нещо непознато до тогава за българския народ. Свобода на словото. Това беше твърде самотно предаване, като всяко свободно нещо. Николай Генчев. В програмата се задаваха нестандартни и неудобни въпроси. Повдигаха се теми, които реално интересуваха хората. Възстановяваха се истини, смазвани в продължение на дълги години. Всяка неделя стана феномен, защото издигна и защити една нова платформа, далеч по-цивилизована от тази, която господстваше в медиите тогава. Петър Увалиев. Без никога да съм ви виждал, винаги съм ви завиждал. Вие сте съживител, обновител и пазител на общественото мнение в България. И не само това.
Вие пръв и единствен се умяхте да вградите в сплашеното българско мислене непосредствеността, най-могъщата подривна сила, която руши отвътре живота по еднопосочно партийно предписание. Какво означава кеворкиран? Да започнем сега обратно. Точно тая е уникална негова способност да се подготвя много стабилно, да навлезе в духовния свят на човека, който той ще интервюира. Но това не бяха обикновени интервюта, това бяха психологически разрези на твореца, на човека, на духа на времето. Затова и сега в книгите, които последните години издава Кеворг, ние виждаме тези особени портрети. Те са не само портрет на ярка личност, учен или политик, или творец, но и разрез на времето, диаграма на времето. Любомир Левчев го нарича духа. Словесен гладиатор. Точно така. Кеворг беше неподражаем и е неподражаем полемист. Може би няма друг такъв полемист в българската съвременна публицистика, но публицистика е слаба дума за неговите мащаби на неговия талант. Той е и психолог, и писател, той владее великолепно стила. Ако се направи един анализ на неговия стил, ще видим, че той владее и си служи с над 20 000 думи, речников състав, лексикален фонд, което е 20 пъти повече от останалите подвизаващи се на така наречената медийна сцена. Ники, учи ли се това? Учи се и аз съм сигурен, че дори днес на 80 той продължава да се учи. Той от старата школа, от която съм попивал и аз, когато напиши един текст, остави го, я да видим тая дума, дали мога да смени с друга. Специално ще потърси някаква особена дума, която да вкара рабата, крива. Царе, неговите постове в момента къртят. До ден днешен хората, които се опитват да правят неделни следобедни, сутрешни блокове, вървят по схемата, зададена от всяка неделя. Никой не е открил топлата вода и всяка неделя не е откритие на Кеворг и Янчо Таков. И все пак, кое превръща Иво? Всяка неделя в нещо, което не може да бъде повторено вече толкова много години. Дори като телевизионен феномен. Това, че се подготвяше, е много важно. Аз съм гледал как Кеворг се подготвя, събирал съм материали, по които да се подготвя. Той толкова добре се подготвяше, че наистина знаеше на един въпрос какъв отговор да очаква. Освен това, Кеворг слушаше, за да даде следващия въпрос. И това, дали, професор Пешева винаги трябва да бъде продължавана, защото самата тя провокира. Кеворг имаше едно златно правило в своята дори чисто човешка етика, не само журналистическа и телевизионна. Никога не унижавай събеседника си. Да. Съхранявай достоинството дори на отцеубиеца. И това беше изключително важно. Той наистина с невероятно уважение и респект задаваше и най-неудобните въпроси на човека срещу себе си. Той задаваше въпросите, които никой друг не можеше да зададе. И всъщност той е единственият журналист, за който е създаден глагол. Няма друг журналист в българската журналистика, за който... Никой друг не можеше да зададе. И това го казва Антон Стефанов, който е седял на стола на Кеворг Кеворкиан. Марти, Антон, какво означава да седиш на стола на Кеворг Кеворкиан? И най-важното, Кеворг Кеворкиан да е в мозъка ти. Не в слушалката, а в съзнанието ти. Всъщност аз ще разкажа една лична история, защото за мен това е сбъдната мечта. Аз всъщност като ученик съм го гледал на екрана и съм си казал, Господи, кога ли аз ще седна на този стол? Сериозно? И 10... Самонадеяно. На този среща или на неговия? Не, на неговия. О! Точно така. Аз съм го гледал на екрана и съм си казал, 10 години по-късно на мен това ми се случи. Аз бях някакъв пиклю там на 27 години да водя всяка неделя и всъщност никога няма да забравя, защото човека, който ми се обади, е тук срещу мен. Иво Никодимов ми звънна и каза, Кеворг иска да те види. При което аз казах, добре, ще отида. Отидохме в това прословото място, парк хотел Москва, и той ми каза, аз ти правя едно предложение, което се прави веднъж и не се повтаря. И аз си казах, какво ли пък ще е това? И той каза, аз те каня да станеш водещ всяка неделя. Но няма да ми отговаряш сега, ще ми се обадиш в 10 часа вечерта. Обадих му се в 10 часа вечерта и му казах, господин Кеворкиан, аз приех и в типично негов стил той ми каза, абе, ти не си бил толкова глупав. Така че в крайна сметка на мен ми се случи, но като ме питаш какво е било, не е било лесно в никакъв случай. Отговорът е да, трудно е. Бих ги попитал двамата, кажете някой анализ такъв,
който ви е направил след предаване? Когато, да кажем, е било супер и когато не сте се справили. Такъв... Имало ли е... Никога не е било супер. Никога не е било супер. Да, това гарантирам и когато, когато не е било супер. Никога не сме били хвалени. Никога. Това да кажа. По повод кеворкирането да се върне и да каже, че... Защото това е важно. Това е наистина световен прецедент. Аз не съм чувал друга метафора за журналист в света, чието име да е превърнато в метафора. Кеворкирането всъщност е метафора на персонифицираната журналистика и това е нейният патриарх. И до ден днешен най-големият дефицит на българската журналистика е персонифицираната журналистика именно. Кеворкирането всъщност е признанието на цялата професионална гилдия, че има един журналист, чието име се превръща в глагол. Да. Няма друг такъв журналист. Да. Само едно изречение това казвам, е признание, защото това е много важно, като за попита дали ни се е карал. Той има една много страхотна мисъл, която често цитира и той казва: мери се с най-добрите, умирай като всички. Е, ние имахме възможност да се мерим с най-добрия, не, така не се че... Е карал. Съзнаваш, че влияеш на съдбите, а чувстваш се едва ли не пия. От камерите блеснали в очите и от въпросите на Кеворкян. Ам-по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 м. Па-по-пи-па-ра-да-дам. Пом-пи-пум-пе, пом-пи-ри-пум-пи-ра-дам. Ам-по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 м. Ва-пом-пи-ри-пом. Ам-пом-пи-пи-ри-пом. Пом-пи-пи-ра, ам-пом-пи-пам-па-зам. Забравил за снимачната умора, от нещо друго сякаш си шокиран. От гордост, че те гледат всички хора и ужаса да бъдеш кеворкиран. Как си обяснявате факт? Вие цитирате изключително много социологически проучвания, професор Пешева, да, че след разсекретяването на досиетата и обявяването на Кевор Кеворкян за агент на държавна сигурност, вота на доверие към програма Всяка неделя не спада. Няма как да се срине авторитет, който с години е граден и наистина е граден авторитет на един критичен поглед към всичко, което се случва. Тоест, дори излизането на досиетата показва, че той там не е бил в услуга някому, след като е този остър таралеж в пазвата на властта, както го нарича Станислав Стратиев. Някой ме е кръстил някак си, казва той в една блестяща своя статия, откровен до болка. Ама защо е нужно да се обяснява? От 79-та година, извинете, когато започва Всяка неделя, до 2003-та година, когато Уляна Пръмова окончателно маха Всяка неделя от екрана на Българската национална телевизия, това предаване винаги е било с най-критичния поглед към всяко едно нещо, което се случва в българското общество, в българската политика, в българската държава. Ма извинявай, то с нас, всъщност, ние двамата сме работили с Иво в този период, 99-та година, трябва да призная, че всъщност аз съм последния водещ на онзи период на Всяка неделя, когато 99-та година предаването беше спряно и то от Лиляна Попова. Така, че... Тогава беше спряно от Лиляна Попова, последният събеседник тогава беше Петър Стоянов. Точно така. Действащия президент на държавата. И въпреки всичко, предаването беше спряно. Нали не си мислите, че го е спряла Лиляна Попова? Естествено, че не. Ние всички знаем кой спря тогава предаването и кой беше министър-председател. Айде да си говорим истината в това студио. Кеворкян може да си е тръгнал от телевизията, но телевизията, никой не да си отиде от него. В сайта си и в социалните мрежи, той е безмилостен медиен и обществено-политически анализатор и думите му не режат. Те секат. Тъкмо си мислиш, че е на страната на едни, той се оказва на страната на истината. Изобличава всичко и всеки, защото може да си го позволи, а книгите му, както вече казахме, са учебници. Присъствието му в публичното пространство е осезаемо, въпреки годините, в които привидно се е оттеглил в дълбока сянка. Разбира се, че исках Кевор Кеворкян да присъства в студиото ни, разбира се, че го поканих и повярвайте ми, в прав текст му казах и с вас, и без вас ще направим това предаване. И уважавам безкрайно
аргументите му да си остане у дома. Неговата единствена молба беше да не акцентирам върху годишнината му. Спокоен съм, защото вече е спокоен. Говорихме за феномена всяка неделя. Не ми се разсърди много, когато заради уклона си към шоуто и цирка поисках да напиша по един въпрос към всеки един от днешните ми гости, да ги запечата в пликове, а аз да ги отворя в студиото като изненада. Но в отговор на моето питане, добре да е, не ви ли се иска все пак да ги попитате нещо лично, изстреля от упор. Нека да кажат, коя е прокобата на българина. Шестима гости, 6 минути преди финалните надписи. Професор Пешева. Прокобата на българина, по моя преценка, е, че не избира добри управници и политическата класа не се грижи за духовния характер на обществото. Това е прокобата на българина. В България има много талантливи хора, но много лоши управници. Прокобата сигурно трябва да търсим в антропологията и в българския ген, на първо място. На второ място това са изключително посредствените хора, които стигат до политическите върхове в последните 30 години, с малки изключения, трябва да кажем. И на трето място за мен това е изключителната злоба, която носим срещу всеки от нас. Това е толкова порочно и деструктивно. За съжаление, нашето поколение, което в момента е в разцвета на силите си, няма да може да преодолее тези наслагвания и тази прокоба ще продължи и за следващите поколения. Надявам се модерния мрежови свят, в който живеем, да промени тези менталитети към по-добро. Антон Стефанов. За съжаление, нищо не казахме за знаменитите му кеворкизми, но тук ще си позволя да цитирам един негов, защото той казва: забравата е прокобата на България, а подмяната е нейната слугиня. И всъщност Кеворк е много прав в това, но тук ще кажа и още нещо от мен. Голямата ни прокоба е голямата ни завист. Иво Никодимов. Според мен прокобата е това, че вярваме, че Андрешко е положителен герой. И че живеем на принципа я не са към аз да съм добре, я са към Вуте да е зле. Ники Кънчев. Аз съм намерил давна отговора в една от книгите, които Кеворк е написал. Преглеждам ги наистина, както каза Иван, това са учебници и препоръчвам на госпожа Пешева, книгата уникална. Може да крадем, копипействаме и всичко останало. Има един въпрос на Кеворк, който винаги ми се набива в главата и то е: кога, все някога, ние българите ще се разберем, за да можем да разберем и България. Няма да е лесно. Няма да е лесно. Мартин е абсолютно прав. Разделението е тотално на височина, на вертикал. Бедни, богати, умни, красиви. София, жълти павета срещу селени. Много, много трудно. Нямаме... Господин Границки. Прокобата на България, както казва Кеворк, и подмяната, особено политическата и духовната. В една от последните книги той дава едно удивително сравнение, антитезата между духовните гиганти и титани, които са работили за България през годините във всички области, и боболечки. Прокобата са днешните политически боболечки, плебейщините, които облазиха снагата на българското общество и нашия конформизъм и търпимост на обществото, че избираме все такива хора. Това е прокобата, от която не знам как ще измъкнем, както Марто каза. И аз имам съмнителни такива надежди. Но да допълня, Иване и Драго, и абдикацията на културните елити. Да. Този конформизъм, който ни завладя, тая плесен, да живееме в това спокойствие, в тая черупка. Абдикацията на културните и творческите елити Абсолютно. От ангажиментът на обществения интерес ни доведе до тук. Благодаря ви. Защото всяка неделя им даваше трибуна. Аз ако ви извада списъка, само с тези, с които аз съм говорил, за скромните си тогава 29 години, ако мога да ми влезеш в обувките и да разбереш какво е да срещнеш тия колоси, интелектуални колоси на 29 в рубриката Събеседник по желание, която тогава се казваш, че са на публика. Къде са тия хора сега? Къде е техния ефир? До кога всяка сутрин ще слушаме политически анализи на една кохорта от 10, 15, 20 души скудоумници? До кога?
Така че културните елити също имат своите вини. Просто отговорът ти е ясен. Липсва Кеворкян на екран. Липсва. 1100 предавания, 6000 участници, 7000 въпроса, излъчвания в 40 страни на 4 континента. Така завършваме днес, но само на мене ми се струва, че темата ще има продължение. Преди години непокорната поетеса Миряна Башева написва в книгата с автографии на събеседниците пожелание да живее България, родината на всяка неделя. Сякаш предчувствайки, че историята на този телевизионен феномен ще се предава от поколение на поколение, тайните му ще се разплитат още дълги години и той ще се свързва с БНТ. Завидите си!